Виж, преско първата ми кола беше и така. Да. Да, Снър. знам. Тази смачка. Това е. Алфа Ромео. Где пипа? Не. Не са пипа. Мини пикап. Все едно трабант пикап. Ела да виж тук едни стари микробуси. По принцип да, ама има и друга изненада. Ще видиш. Не. Какъв микробус? Какъв микробус? Буси? Този грозний. Кой този? Този, да. И двата? Са грозни. Двата грозни.